Благословени в името на Исус, деца на Бога, светии на Бога, които наистина се водят от Духа на Бога. Искам да ви кажа едно откровение, което Бог ми даде чрез Духът си, който е изпратил в мене и Той е в мене и в онзи, който вярва наистина в Исус Христос, който наистина е в Неговата проводена ръка. Да чакате трети храм да се построи, защото трети храм няма. Това сме ние, храма. Антихриста ще се опита да оскверни храма, сърцето, душата. Това сме ние. И той го прави. Някой от вас е получил присъдата си. Това, което ви го казвам, не го казвам аз, а ти го казва Бог чрез Духът си. Някой, който е взел ваксината, въпреки че знае Божията воля, той се е оплашил. Да не би да загуби работата си. Многото от пасторите имат грешно учение. Не говоря против моите брата. Аз ги обичам. Но искам да зная, че наистина Духът открива неща, които никой почти не знае, ако не бъдва истински. Не, че го заслужавам това, което Бог прави. Но това е Божията воля да знае всеки, който има доверие в Него, да види нещата, които Бог иска да каже. А тези неща са следните. Заблудата в човека е недоверието, а недоверието в Христос е един камък, който се препъва, препъва се. Стена, на която човек се бута в главата си, съзнателно. Храмът не е онзи храм, който хората казват, че има ултар. Ултарът кой е? Храмът кой е? Това сме ние. Това сме ние, сестри и братя. Не чакайте. Словото се сбъдва толкова светкавично, че ние сме на прага. И това, което ви го казваме от Бога, не от мене. Храмът сме ние. И не чакайте в някъде, където да е било да се строи в трети храм. Отца, Сина и Свети Дух. Както Исус възкръсна и каза, че този храм ще бъде разрушен и ще го издигна на трети ден. И на трети ден той възкръсна ли? Сега Сатана, Антихрист, който ще се опита да оскверни нашите души и нашите сърца, да убива. Но някои ще бъдат, защото Словото трябва да се изпълва. А това не го откривам аз, това го открива Духът на Бога. Исус Христос е Господ. Имайте доверие в Бог. Ваксини. Не. Заблуда. Че ние сме били в света. Не и не сме. Те вече зазнаха от нас. И нищо, който е лъжа, не е от правдата. Не. Благославям ви в името на Исус. Обичам ви. Пребъдвайте Бога. Имайте доверие. Пуснете вече корен на доверие. Събудете се вече. Църквата е тръгнала над път, която дори тя не знае. Един пример само ще ви дам. Може ли човек от няколко години да вярва, да няма водно кръщение? На къде сме тръгнали? Онзи, който не се кръсти и не повярва в Бог, той не е спасен. А онзи, който повярва и е кръстен, той ще е спасен. Да, по благодат живеем. Благодаря на Бога. Милостта на Бога е безкрайна. Но трябва да знаем, не само слушатели, но изпълнители трябва да бъдем. А изпълнители, и ако днеска сте докарали някого на покаяние и той се покаял, да, Бог прощава директно греховете му, слава на Бога, че така ние го вярваме. Словото го пише. Ние вярваме в неща, които не се виждат. Но трябва да има водно, защото ако човек, който повярва и не се кръсти, но имал доста време да го направи, повярвайте, че той не е спасен. Благославяме и обичаме в името на Исус Христос, всичко ви обича. На прага сме. Онзи, който живее в греха, нека да се покае, защото ако умре в грехът си, остава ограден, както онази яма. Бог ми показва, има хора, които се градат с грях, и когато умира, остава до съдния ден. И Бог не иска да сте, защото Бог не е отишъл на кръста, за да ви убие. И ние няма да участваме в скръпта, понеже нашата война не е със света, а с духовните зли сили срещу Сатана и Антихрист. Обичам и бъдете благословени. Бог ви обича. Бог е на прага и ви предупреждава. Това не е само откровение, но и предупреждение, че Той идва. Но онези, които вярват, те са в Бога. Раната, пак говоря, за втори път ви го казвам, раната, която беше продупчена в неговия длан, израсна, но ние сме вътре. Тя зарасна. Ние сме вътре. Кажете, има ли някаква сила, която може да не вземе от тази ръка? Бащина ръка. Защо го казвам? Защо съм толкова уверен?
Доверите в Бог. Не, че вяра имам. Не, че любов имам. Не. Придобивка е вяра и любов и придобивка. Пуснете корена доверие, за да видите какво има Бог за вас. Бъдете благословени.